психолога. Занимавам се в момента с постдокторално изследване, нещо като постдокторантура в Университета на Торно Мария Барселона. И в момента се фокусирам върху изследване на различни практики в рамките на солидарната икономика. Това изучава това, което води до успеваемостта на проекти за хранителна независимост, за алтернативен транспорт, алтернативни източни енергия. Това занимавам се с така наречен degrowth, идея на растеж. Как се попадаме empathies? Като цяло се чувствам доста свързан с темата empathy и колективна интелигентност. Това, което е основното нещо, което искам да кажа, че всъщност, че социалното предприемачество, за да бъде, за да има истински трансформационен характер, за да наистина да може да разтърси загнилите устои на икономиката, в която живеем, загнилите устои на реда, който вече е започнал обществения ред, в който съществуваме, то не трябва да бъде подчинен на логиката на икономически растеж. Социалните предприемачи трябва по някакъв начин да съществуват като да бъдат служители на общността и съответно на базата на това да бъдат обезпечавани. Тяхната функция не е да търсят пазарни ниши. Идеята не е да възпроизвеждаме настоящия бизнес модел, който е настоящите бизнес практики, начинът, по който функционира корпорацията в момента, а всъщност да търсим нов начин. И като цяло Empathies беше под наслова на системното мислене. Когато говорим системно мислене, трябва да вземем предвид както материалните ограничения на планетата, факта, че се изчерпват не само петрола, но голяма част от редките материали, както за ограничение на всички пътствата на планетата. Факта, че планетата вече не може да абсорбира всичко това, което изплюваме в нея. Трябва да вземем предвид и факта, че технологиите, в които сме сковани, в които съществуваме, в които оперираме, имат въздействие върху нас. И те са налагани по начин, по който ние нямаме начин да дадем някакъв демократична обратна връзка. Липсва дебат. Поне дебат по темата. Трябва да си имам предвид, че всъщност, че икономически растеж и продуктивността, ефикасността, така наречения прогрес, така нареченото развитие, не ни прави по-удовлетворени от живота, не ни прави по-доволни от себе си, не ни прави по-хармонични същества, а напротив, намаляване на сивото, за да дадем възможност да израсте зеленото и цветното. Тоест да намалим формалното работно време, за да имаме повече време за общо човешките дейности, за работа за общността, доброволческите дейности или това, което смятаме, че прави живота ни по-смислено. Мисля, че на форума Empathy се показва доста практики, които влизат в рамките на Digro, в рамките на Дерастежа. Като се почне от хранителните кооперативи и се продължи към бавен транспорт, към изхранителна самодостатъчност. Всъщност, въпросът е, че нямаме готови рецепти. Следвахме цяло инцидента на Барселона по време на економическата криза там. И направихме една репрезентативна извадка за 850 жители на Барселона, всички квартали, от всички възрастови групи, мъже, жени. И изследвахме какъв е ефекта на загубата на доходите върху тяхното щастие. Всъщност хората, които през 2011 година имаха по-високи, по-ниски доходи, 2010, т.е. бяха загубили някаква част от доходите си, бяха по-щастливи. Какво е причината на това нещо? Факт е, че всъщност хората, които бяха загубили част от доходите си, имаха повече свободно време да се занимават с изключително много разширилата се в Барселона, солидарни хранителни кооперативи, градски градини, пазари за обмен на вещи, всякакви различни мрежи, различни дейности, които са свързани с работа с другите. И съответно, факта, че те имат повече време за да вършат дейности, които те не ми да смислени, мисля, че в някакъв степен обяснява този резултат. Постоянно говорим за европейска заплата, европейска стандарт, европейска кола, европейска ски курорт. Тоест, постоянното сравнение просто или повторението на добре
ние заучили почти религиозни формули, които маргинализират всичко българско, всичко, което ни заобикаля. В смисъл, именно това и факта, че всъщност доверието в България е много високо. Това не бива много голяма част. Именно, всъщност, въпросът е точно това, искам да докажа. Това, което излиза в изследването за България, е, че не е материалната база, която ни дава щастни сравнението ни.